Щатите и е за първи път в Източна Европа. Против пластичната хирургия, за съвременните технологии, Чопра дойде подготвен със статистика. 82% от дъчаните процъфтяват, а от 146 страни българите се оказваме на 133-то място. Едва 5% от хората живеят добре. И доктор Чопра разкрива как той върви към щастието. За да се чувствате добре, има няколко неща, които са важни. Добър сън, всеки ден да медитирате, да се движите, емоционално да се чувствате добре. Чиста храна и време да сте сред природата. Нарича Чопра гурото на звездите. От него съвети са търсили Майкъл Джексън, Опра Уинфри, Мадона. Звездите са по-несигурни в себе си от обикновените хора. До някъде това е добре, защото без елемент на несигурност никога няма да постигнете успех, тъй като тя ви кара да работите. В несигурността има мъдрост. Чопра е написал над 70 книги, част от които бестселери. Лекар, мислител, лектор, индиец определя себе си така. Още мисля какво ще правя, като порасна. А Чопра е като рок-звезда. Цените на билетите за лекциите му достигат тези за концерт и се разпродават като топъл хляб. Определена от Time за една от 100-те най-значими личности на 20 век. За BTV новините Елица Попова.